Понякога ние не е достатъчно си отваряме устата и оставаме неразбрани. Сякаш мотолясваме думите и не се разбира какво точно казваме. За да го избегнем това, ние можем да използваме ето това упражнение. Активираме устните и бузите. И сега много бързо, така 30 пъти. Така, правим до 30 и правим го. Следващото упражнение ще ви направи устните по-активни, по-експресивни и по-червени. Просто ги похапваме. И сега правим Б, Г, Д. Активираме устните, корена на езика и езика. Б, Г, Д. И така по-бързо. Бъгаде, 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 гъбъде, гъбъде, гъбъде. Бъгаде, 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 гъбъде, гъбъде, гъбъде. И от това упражнение речта ви става вече по-ясна и по-отчетлива. И най-накрая хората почват да ви разбират. Поздравления! Ако ви се получи и ви харесва това видео, don't forget to follow.